въпросът е интересен и със сигурност смятам, че е точно така. По ред причини. Хората, които страдат от мигрена или клъстерно главоболие също, смятат, че заболяването им не е толкова добре познато и ако те се покажат като страдащи, ще бъдат разглеждани като малко така по-в страни в част от екипа. Разбира се, говоря чисто в професионален план. Затова смятам, че те по-малко споделят за този проблем. Моето мнение е, че това трябва да бъде точно обратното. За да се разреши този проблем, трябва той да бъде добре опознат от обществото да бъде подготвено, за да приеме хората такива, каквито са и да им предостави необходимите условия в техните моменти на страдание или невъзможност да изпълняват работата си, да имат някакъв буфер, да имат възможността да си вземат тяхното време, за да се възстановят и да бъдат пригодни отново за работа. Така че това е в професионален план, но и в личен план също има някаква, ще си позволя да кажа думата стигма, защото близките, част от семействата на тези хора също по някакъв начин се опитват да се съобразят с тях и са по-внимателни, повече ги отделят, повече ги щадят. Нещо, което не всеки страдащ иска. Не всеки страдащ търси съжаление, не всеки страдащ търси подкрепа. Той по-скоро иска да направи своя път, своя начин, да си намери посоката и да бъде оставен в начина, по който е. Затова мисля, че освен в професионално ниво и чисто в личностно, в личен план, хората трябва да бъдат приети, да бъдат толерирани, да им се подаде ръка, само ако и те имат нужда от това. Но с всички усилия трябва обществото да приеме тези хора, да приеме нуждите им, да приеме, че тези хора съществуват и те са част от обществото в всеки един аспект и във всеки един капацитет, чисто професионален. Според мен, това, което казах и преди малко, е може би най-важното. Популяризацията или по-точно да посеем семето на надеждата в тези хора, които страдат от това главоболие, от тази мигрена, да посеем чрез разговори с фирмите, в които работят, с обществото, в което живеят, за да бъдат приети, да бъдат толерирани, да им бъде подадена ръка, когато им е нужно и всичко останало ще се подреди само. Така че за мен най-важното е да се популяризира, да се обсъжда, да се говори и тогава хората ще бъдат спокойни, ще бъдат приети.